Знам, зле ми е косата, порасна ми е брадата, чапка. Играч. Цвети има канал, абонирайте се, първи линк в описанието. Какво става хора? Бава Колев. Да, искахте го, има го, снимаме го в момента. Още 7 дразнещи неща, като майките Петро, прав... това Павчо, какво правиш? Снимаш? Да. А, айде да измиеш чиниите и да изхвърлиш буклук. После. Сега. Защо сега трябва? Така. Номер едно. Бърка ви името. Как така? Та жена ви е родила, та жена ви е избрала дори името, та жена ви е отгледала и сте живели пред нея 20 години и все пак бърка името на собственото си дете. Пламене, а Ицо, а Павеле, как се влизаше в Гугъла? Ти си влязла вече. Аааа... Номер две. Разказвам гаджето ти за срамващи истории. Защо е мало? Защо тя Цвети вече ме познава, вече знае колко съм нелеп? Защо трябва да я разказваш още неща? Само за снимките са така, иначе ето го виж. Тук. А пък тук виж. Добрайте! Ами гледаме тук снимки като малък, да я покажа на Цветито. Тук е на първия си учебен ден, виж, народни танци играе. Така малко по-късно се наяка, ама няма значение. Майка ми стига, бе! Е, какво да е, какво? За какво трябва да казваш? И нали трябва да си разказвате такива неща. Тук си играе с кукли, той беше малко изнежен като малък. Сега така ли, не знам. Виж, куклите ги е кръстил, това е Биляна, това е Ива. Мамо! Нали Биляна беше? Нямам да ви просто. Е. Номер 3. Прехвърля ти нейни отговорности. Вашите отговорности са да ходите на училище, да учите и да си пишете домашно. Павел, ти плати ли интернета? Не. Отивай веднага. One hour later. Павле, извади ли дрехите от пералнята? Не съм. И що? Еми, айде отивай, кога ще чакам? 5 minutes later. Павле, какво ще правиш за вечер? Аз ли? Ми ти, ми кой? И що аз? Защото така съм казал. Готова е вечерта? Да, да видим сега какво си. И си ти също... Ти... Опитай, опитай. Павчо, само ти ще готвиш вече. Е, не, не сме се разбирали такива неща. Номер 4. Пита въпрос още преди да си отговорил на предишния. Чакай малко, сега къде отиваш? Аз взем навънка с приятели. Ти пари имаш ли, взели си? Да, да. Добре, най-добре ще купи едно кисело мляко, защото аз забравих сутрин. Добре, ще друго трябва. А баща ти пита ли те дали имаш пари? Ти какво му казваш? Да, аз му той сигурно ти я дал, нали? Не, не ми да. А дай ми новата прическа, ходи да. Да, видя съм, много ми хареса. И обувки имаш ли? Взел съм си, да. Дали си ключ? Взел съм си. Цвет ще бъде там. Да. Номер 5. Подрежда. Само тя знае къде са всички неща. Признавам, тук е разсвърлено, но е разсвърлено подредено. Изглежда разсвърлено, но всяко нещо има определено място. Аз знам къде са ми нещата. Това е тука, това е там и когато искам си ги намирам. А когато майка ми подреди, ай, батерията пада. Мамо! Да? Къде е втората батерия на апарата? Бяха остава тука. Там е. Бях оставал над телевизора, къде е? Е, точно там. Не, аз съм тука, няма я тука. А сега ако дойде я намеря, какво ще стане? Айде да бала намери! Кво е това? Мерси. Айде. Номер 6. Не знае нищо за теб. 25 години. Собствено дете. Айде, Павчо, айде да ядем. Айде, съм много е. Гъби. Ми гъби? Аз не обичам гъби. Ти път кога не обичаш гъби? Отвинаги не обичам гъби. Как ще не обичаш, това ти е любимо? Номер 7. Когато аз бях млада. Защо трябва да сравняваме? Това е миналото хилядолетие все пак. Защо сега трябва? Така, аз като бях малка никой не съм питал защо. Виж, куките ги е кръстил, това е Биляна, това е Ива. Мамо! Нали Биляна беше? Нямам да ви просто. Е. Мяскът малка нямах такива кукли. Павчо, само ти ще готвиш вече. Е, не, не сме се разбирали такива неща. Ама няма, ама аз като малка помагах на майка ми с вечерята. Че ти път кога не обичаш гъби? Отвинаги не обичам гъби. Аз като бях малка всичко ядох. Майки! Благодаря хора, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, дайте палче нагоре. Напишете ми коментар какви дразнищи неща правят вашите майки. Както знаете, мога да натиснете тук, за да гледате предното видео. Ето го да се абонирате за двата канала. И ето го да си купите нашия мърчандайз. Да даваме. 2013 година беше модерно. Ай, готово.